Голяма акция по кръводаряване подготвят във Варна. Кампанията ще се състои на 10 и 11 декември, събота и неделя от 9 до 15 часа в Кръвния център във Варна. Инициатор на събитието организацията Аз вярвам и помагам, която е известна с благотворителната си кампания по събиране на пластмасови капачки. Дари кръв, живот спаси е най-новият ни проект от мащабни благотворителни събития, а целта от ново обединение в името на доброто посочат организаторите. В акцията ще се включат и редица партньори, които ще осигурят подаръци на всеки дарил кръв.